Не искам. А така, Вероника и Полина и тук е линк към Фейсбука им. Явно ще откажа, че не познавам. И ми пишат, напротив, аз не мисля, че твоите клипчета са по-хубави от техните, те са забавни, правят това, което мислят, са малко луди, от си скучно и се правиш на интересни. Ами, първо, аз не се стремя да съм че интересна на тебе. Като съм скучна, не да ме гледаш. Явно съм, че толкова скучна. И второ, не се правя интересна. Аз ако искам да се правя интересна, може да съм много по-груба, може да правя много по-различни работи. Абсолютно естествено съм застанала пред камерата и си говоря съвсем нормално. Обаче такива като тебе направо ме изкарват извън него. Така, ти си анонимен, както казах, ако същия човек, който ми се преди малко. Ако искаш ми пиши във Facebook, има линк към Фейсбука на Накласка. Или ако искаш може да ми кажеш на живо какво мислиш за мен. Като сте отвориш. Като съм скучна, долу пишете, както казах.